Извинете, какво се е случило тук? Може ли ми кажете какво се е случило тук? А какво е станало тук? Ими запалял се. А, какво е станало? Каква е причината? Ими аз съм експерт. Какво се е случило? Може да кажете? Не, тя не е моята с кола. Едно е моя вер, че той е на работа. И просто с нея отида да си върша работа, спрях я тук. Вие сте ползвател ли? Да, да, той ми звъна, той ми звъна. Да, идва. Даже, ама той е на работа на борса. Еми идва, да, вече идва. Не, бе, аз оставих тук, даже седях. Дайте да отворим магазина, да отворим. Той е отворен трябва. Да. Не, бе, той ми се обади, вика, къде си кава доклада, и сега, вика, отдувайте се. Но няма нищо на газа. Да, има да. Да, ама газовото отпред няма изпарите. Това е спряна бутука. Спряна бутука? Изпарите ме изкара. Има газ в бутилката, ама няма изпарите. Разбираш ли? Има газ в бутилката. Има, ама няма изпарите. Няма изпарите. Не робот с газовото уред. Еми, спряна е тя на 4-ми тръбата. Е, даже тя тръбата са видя. Да, да. Видях аз, ама не видях къде отиваме. Ека, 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 вижте ли тръбата. Ако не е спряна, не ще пуска. Сега ако не спрях до вентила... Ами не би спрях даже аз тук сега. Ако не би го сам да ще спрях. Ходи в тук.